И здравейте хора, това е нашата кандидатура за Cubixcraft и сега ще ви се представим кой ще бъде първи. Това е Дивака Бейки. Добре, значи на 11 години съм, казвам се Петър, с премиум акаунт съм и съм от Ловеч. Айде ти си. Аз съм 11 години от Ловеч и стига толкова. И той е с премиумка. Да. И се казва само. Добре, сега ще ви разведем и с нашата кандидатура. Така. Това е една старовременска къща. Ето да я видите. Не е такава. Както и да е. Сега, тук има една пътечка. Сега ще влезем в нея. Тук има нещо като мини storage room. Ето така, storage. Тук е един крафтинг. Така. Сега, на втория етаж какво виждаме? Тук един енчантинг. Тераска, която има доста хубава гледка. Лично за мене. Няма що. Така. Сега да се преберем. Тук... И сега тук това е спалнята. Нали, има крафтинг, печка, армор стенд. Тук нещо съм правил. И така. Сега нека да ви разведем и втората постройка. Идваш ли? Идея на мен. Да. Айде идвай. Само забравих да покажа. Ето тук има една река. Така. Тук е едно малко мостче. Зад къщата. Така, ето я. Има една малка фермичка. Ето тук забравих да сложа. Исках да има едно нещо. Да сложи тук пшеница, да го направя яко, но забравих. Така. Тук. Сега ще минем по този мост. Ела. Готово. Къде си? Тук. Има. Добре. Сега тук има една пътечка. Опитал съм се да направя едно като колчета. Сега вече идваме към, според мен, неката част, която е един от Санко. Тук виждате, това е нещо като база на дърво или къща. Той ще си каже какво е. Зависи. Тук сме се легали кандидатурата, нещо сме се объркали, за да стигнете до другата постройка, трябва да тръгнем по пътеката. Добре. Сега тук има един лагерен огън, който аз ще го запаля. Ела да гледаш. Идвам. Сега ще открием огъня. Така. Ето тук сме сложили от новите блокове, от 1.8, така. Добре. Ето го. Ще го спра, защото да не се подпали. Така, изтрих си айтемите. И сега нека да се качим. Тук е едното място, което не сме сложили нищо. Сега ще сложим. Извинете за, че сега го правим. Така. Чест, печка, енвил, пази се. И джубокс. Така, декоративно. Сега тук има едно пътче, терака, доста много добре се получи. Сега тук има да се качвате нагоре. Тук е нещо като пак, като кула, да гледате, наблюдателна кула. Така. Сега ще ви покажем това също за какво може да служим. Да стреляте с лъкове, нали? Като има врагове. Стреляте. Така, сега нека да се върнем. Ей! Не, по-лесно. Чакай, ела. И добре хора, това беше за нашата кандидатура. Надяваме се да ни приемат за Cubixcraft. Обърках се нещо. И надяваме се, че кандидатурата ви да е харесала. Пак се надяваме да ни приемете. И това е най-бързото сменяне на блокчета в Майнкрафт. И айде, чао!